Ja, песен. Ще изпея Flashlight на Jessie J. Само моля ти се, тъй като разбра за моя английски, нека да говорим на български английски. What? Flashlight. Flashlight. Да. Значи светлина, светкавица. Това е флаш. Да. Светкавица от светлина. Или да. Светеща светкавица. Или... Не, светкавица. Светкавица. Да. Flashlight. Кой е, на кого е тази песен? Jessie J. На Джеси кой? Jessie J. Jessie Jessie? Jessie J. Шегувам се, бе. Jessie J. Между другото, ние... Тя, канихме тази, тя в България снима клип и Евгений, ще тя е много известна, много популярна. Един от най-добрите парчета. Успешна е много, нали? Jessie J. Да. Ти вече имаш огромен репертуар. Пееш песни на всички световно известни и твои собствени включително. Дай да видим Flashlight на Jessie J. Крисия и Flashlight! You're my flashlight.